ми дай оне нож. И една чинийка. И е тая малката чашка. О, учотчето, да. Е, сега ще му направя на момчето да се изкара шестица. Не мога да няма чини, бе! Я чиния! Какво съм се отчаяла? Аз от сутринта се запуквам ти. Кой при майка си? Заедно. Първо си ги отглеждаме. И какво сега трябва да правим тук? Здраве. Чай, бе, пъти още не ни снимат, бе! Задавам ви един въпрос на всички хора, един път задавам въпроса и всеки по ред, който му е ред, си казва отговора. Въпросът е много елементарен. Снимаш ли? Първи курс. За първи път си купувам пилешка супа, човек. Тръгвам да ям. С първия загреб на лъжицата. Такъв крак с нокът, придружен с перо. Как да ям повече там? Гадно е, когато таратора е топъл. Топъл е силно казано, когато просто не е студен. На стайна температура имаш преди. Да, ти си го взимаш, нали, да се освежиш едва ли не. И той се оказва, че е топъл. Смрад, отврат, таратор. Само обелките от краставиците. Тук там някой стрък. Копър. Много зле. Как да я да ям там по-добре? Сготвя тук, да я в кафан да се взема за 4 лева месо и да се сготвя тук. Тараторът е 3 стотинки или колко е? Да, 33 стотинки таратор. Заповядай, Лена. Моля. Има и кабарничка, пиришки крилче. Последния път, когато ядох пилешки крилца там, не бяха добре сготвени. И нямаше никакво месо по тях. Те си мислят, че стола е нещо. Не, стола нищо не е. Стола готвят отвратително. Аз ако и да, аз ще сготвя 300 пъти по-хубаво. Ми не, сериозно, аз нямам намерение всеки ден да ходя и когато е топло, когато не е да ям и когато е било преди 3 дена, ако аз случайно сваря да от днеска, нали разбираш, да се наям там. Нищо, че е за 1,50 примерно. Като е пълна помия, за какво да ям там? Като тръгнеш да се базикаш нещо, това е нещо като мусака. За около 3 лева двете може да се наядем с супа или таратор, основно ястие и десерт. Общо. Да. Не знам, тя плаща. Да, супер много ефтино е там и за 2 лева направо не му излезеш от стола. Ама ако гледаме качеството на храната... Гледаш, харесваш си нещо и си го взимаш. А не взимаш си нещо и си го слагаш в подноса, после го връщаш и си взимаш нещо. Не е приятно да пипаш чинията и после... О, това не е нищо. Един човек, професор беше даже, влезе и беше на опашката преди мен и искаше да си вземе хляб и пипна сигурно почти всяка една филия с голи ръце. И аз след това след него как да си взема хляб, като той е пипнал всички филии? Не може в един стол мамка му да нямат пари да купат салфетки. Ако нямаш носни кърпички, някъде сложиш хляба, разбираш. В чинията, ама първо е хляба и на 2 метра ти е чинията, разбираш. Ти трябва да си носиш хляба и да си буташ, нали, таблата, за да може да си сложиш в чинията хляба.
Не мога да ни остават една седмица без салфетки, защото ние взимаме по 2, по 3, това са много на човек. И ние една седмица без салфетки. Стола. За студентите, не за учителите. Примерно, ако живееш далече и се прибираш един път в годината, какво готвиш и какво ядеш? Банички за закуска, пица за обяд и пица за вечеря сигурно. Вчера си поръчахме пица, няма да казвам откъде, но за 7 лева си взехме една малка на пещ, кръгла с прошуто и краставички и други неща, 3 парчета и един мъфин, което беше супер за 7 лева плюс доставката. Защото в първо общежитие офис с капани, не можеш да готвиш там. И ако не можеш да готвиш, следователно взимаш купена храна. От петиците, от пицарията, от стола. От стола понякога от 2-3 дена там. Или че не е смешно. Наистина. Ама кажи си проблема, де. Не, наистина. Стола от няколко дена и в ЦБА-та от няколко дена. Така че откъде да ядем, от гиросите. Гири, кренбърши, които намират нокът. Нокът е много важен. Това е много смешно за всички, които си живеят някъде и могат да си готвят. С гъбите, кашкавала, сметаната. Запечени картофи с гъби, кашкава отгоре. Не знам, но е супер. И по някакъв път добавям зеленчуци, броколи, моркови и така нататък. И като се запечат, отгоре става една златиста хрупкава коричка от кашкавал и отдолу картофите. Много вкусно. Да си ползвате максимум 3 човека офис. Нали? Не 3 стаи, а 3 човека да се ползват офиса, както миналата година го ползвахме. Щеше да е много добре. Обаче сега го ползваме 7 човека, един офис, който е на четвъртинката на тая стая. На четвъртинката. И супер неудобно, нали? Въпреки, че пак се разбираме по някакъв начин и си готвиме, нали, всичките, ама... Палачинки си правихме един път. С мляко или без мляко? С мляко. Абе, аз ги правих, ти отговаряш, не си спомням. Аз правих палачинките. Ти ги прави, да. Не, наистина. За първи път правих палачинки. Мисля, че си спомням. Не мога да почна тук да пържа и са квартирантките ми да си сложили, примерно, дрехи, завивки, всичко да е в тази стая. Или пък в офиса и, примерно, някои от колегите се изкарват от стаята сушилниците с дрехите, нали, в коридора. Представяш. Сега започна да пържа там. Да им замириша всички прани дрехи, защото аз съм гладна и ми седе пържено месо. Пинджура? Да, тя носи от София един буркан. От София се едно. Той тук сигурно го има, ама... Един буркан, нарича се пинджур, обаче наподобява лютеница, но е много по-вкусно от лютеница. Не. Последния път, като донесох буркана, си взехме хляб и на пинджур с масълце такова в станьолче, не маргарин, защото маргарина... Докато не изядохме буркана, не че не е много, ама много е вкусен. Що размени чашите?
наистина не знаете какво е да днес сутринта да убиете 10 хлебарки в банята и още минимум 5 в стаята. И това да е ежедневие. Денят да започва с масово убийство на хлебарки. Не, че нещо... Как така правиш самоубийство на хлебарки? Масово убийство! Тук по някой път в общежитието хлебарки и всякакви неща излизат, което е нормално, нали? Не може да се сърдиме на домоуправителите и така нататък, защото това ние си го правим от храна, от такива неща. Ама погледни от другата страна, ти ако не си готвиш тук, къде? Защото ние беше сме свикнали, малко ни е смешно, нали? Хлебарка там до хладилника, банята. Обаче, когато в чершафите, вече е малко хубаво. И като си откъсва кръка от капана е малко. А къде сте хлебарки, извинявай? Първо студент, 706. Да, кажи си където. Аз сега толкова моля ти да рече направо. Аз сега моля те. Това ще е хубаво, аз нямам намерение да дам 1,50 за нещо, което и кучета не биха яли. Ама аз бих предпочел да дам 1,50 за Няма нещо ли да такова, сто? колкото да дам 6 лева за нещо такова. Добре, хубаво. Аз не бих дал нито едно и за двете. Не знам. Отношението е като с всичко. Има... Но от страна на персонала, аз мисля, че... Добре. Ние трябва да се оправим.